Έσου είναι όλοι δικές. Ναι. Θεωρείς λέμεις. Ναι. Άρα στίγε βένε, πιώσε μου τότε θα σε μάρα κουρέμα ράωτε. Заслужаваш си го. Дъщи ми е сърдит. Не съм. Е, не, стои размисли сега, виждам. Зарежи не си е вкъщи. Само ще проверя, бе. Не е нужно да кеси ме навън, ако случайно се прибрал по-рано, нали? Излишно се набиваме на очи, бе, човек. Стига се, коси ме скраб, стига ме. Само ще звъна. Нали сме от кабалната? Перо, какво правиш ти, бе? Акъл имаш ли? Просто ще изчакаме човека вътре като бели хора. Снимай, бе. Какво си завършил ти, бе, заек? Месото, що? Как си с електротехниката? Ясно. А с алармите как си? Да, бе, разбрах, бе. Всичката ти работа такава. Кого търсите? Цветелин Илиев. Аха. Ние сме от кабелната телевизия. Е, защо нямате униформа? Карат ни да ги носим, ама много ни дразнят. Затова с колегата ги сваляме. То се е за нас, защото ние се мърляме. А вашата кабелна как е? Някакви проблеми? Нещо ти седем ми е на снежинки. Не може ли да дойдете да оправите, докато дойде клиент? Няма да може. Е, защо? Ти живееш в тази къща, нали? Да. Не си си плашал сметките. Добре де, ако след един месец ги плата, ще дойдете ли да оправите? Разбира се. Аха. Айде, лек ден. Абе, къде са ви разачките и кабелите? Абе, чичка, ти сте неплатени сметки, не ми се отваря, защото те са ще резна кабела. Аре, заминай. Аре! Научи се да слушаш, стария кокъл. Не съм ти бесен, само защото го финтира много яко. Как разбра, че живее тук? Елементарно, дъртю. Нали знаеш, че съм дългоглед? На вестника в турбата ми имаше етикет с адреса. Докато вие си дуднахте, аз огледах и видях, че набредете съседната къща, елементарно. Добре де. Как може умно момче като тебе да прави такива тъпи неща? То ми идва на талази, бе. Аз какво да направя? Ще ходя да взема колата. Няма да сядаме в колата. Иди да вземеш по едно малко. Ще го чакаме отсреща. Стига, бе. Върви. Кажи са, не е ли по-добре така? Ще си седиме тука, ако искаш да пусна климатика. И ще го чакаме човека, той ще си дойде. Ти имаш проблем, знаеш ли? Знам бе, знам бе, знам бе. Ще отида на психолог, обещал съм ти. Добре, ще направиш. Ти не ми се сърдиш за една работа, нали? Не ти се сърдя, 100 пъти ти казах.
Виж какво, всички имаме достоинство, нали? Извинявай, ма и ако към тебе се бяха държали така непочтително, ти щеш да направиш същото, нали? Не и в този случай. Аре бе, знаеш колко ми дреме на кой е син това Лено? Всички сме равни тука. Перо, защо си толкова конфликтен, бе? Никой няма да те трябва такъв. Виж какво, скрап, аз тебе много те уважавам. И не само защото си се задържал толкова години на тази работа, а и заради това, което виждам отблизо. Аз ще се промена. Ставам нов човек. А да видим. Ще видиш. Спокоен човек ставам. Ще стана йога. Ом. Ще се срещна с Далай. Мога да се да левитирам. Идиот. Мръдни мапо, бе, нещастник. Са ти стой тук и гледай аз каква дипломация ще вкарам. Чуваш ли, Калеш? Не си глух, бе, а? По-спокойно, господа. Какъв е проблем? Е, паркирайте там малко по-нагоре. Абе, не му говори така, бе. Не виж, че си му спрял на местото. Ма това не е ото място ли? Извинявай, ма никъде не му пиши името. А, така ли? Името? Искаш да нокаутирам ли, бе? Нещастник. А? Влизай вътре, има работа, не прави глупости. Браво, бе. Зарадваме. Успяваш да се контролираш. Стига, бе. Те си беха за бой, моля ти. Качвай се. Някой може да е видял. Може и полиция да се извикали. Кое е по-важното, бе? Да си направиш кефа или да свършиш работата, за която получаваш пари? Стига, бе. Те и двамата беха друсени. Глупости. Изнервени хора от трафика в центъра. А ти ги преби. Браво. Тръгвай. Бързо. Дано не е дошъл, докато ни нямаше. Внимай, че тук сигурно е пълно с лайна. Няма ли друг начин? Той не е лошо момче. Добрите момчета отиват в рая. Нали, скрап? Онзи наистина си го търсеше. Ти би направил също. По-добре един, отколкото 10. Нещо случи ли се, докато минаваш? Не. Кво ти е, бе? Нещо. Сърдиш ли ми се? Не. Ало? Мога ли да поръчам една пица? С луканка. Еми, както там си казвам, няма значение. Важното е да има луканка вътре. Да. Да, улица 675, номер 8. Да. И побързите малко. С луканка, нали?
Да, айде чакам. Довиждане. Няма ти си карам. Защото и аз съм гладен. Искаш ли да поръчам на теб? Много смешно. Покрий си. Дай да излизам, а? Не мърдай. Сигурно е заради боя. Виж колко излезем, сега ще казваме, че просто сме пикали тук. Или че сме си гаджета. Ще ни надушат. Ние сме доста по-известни, отколкото предполагаш. Стой си на място и ще отминат. Познавам си хората. Колега, мани тая работа, бе. Кой знае къде са вече? Найма нас да ни чакат. Тук е забравен телефон. Дай да питаме човека, който живее отсреща. Добър вечер. Добър вечер. Тук ли живеете? Да, е тук. Може ли да видя личната ви карта? Да. Ето, заповядайте. Съобщиха на избиване пред вашата къща. Да сте чули нещо? Не, не. Аз сега се прибирам. Нищо не съм чул. А какво е станало? Предполагаме, че 4-5 души са се сбили отпред. И после са се разбягали. Затова за по-сигурност, след като влезете вътре, се заключете. О, със сигурност, със сигурност. Благодаря ви много. Поете. Мерси. Ще ме чакате ли само се пребера? Да, разбира се. Лека вечер. Мерси, лека на вас. Много ви благодаря. Ние то не трябваше ли да го фанем докато се прибира? Как ще влезем сега? При положение, че той веднага се е заключил. И алармата сигурно е включил. През прозореца няма ли да стане? Не! И тогава път измисли нещо. Ало. Добър вечер. Да, искам да поръчам една пица капричозе. Голяма, разбира се. Улица 675, номер 7. Не може ли малко по-бързо? Много съм главен, моля ви. Благодаря. Лека вечер. Ей, сега ще оправим нещата. Ео! Тука, тука! Тука! За нас е пицата. Там е номер 7, това е номер 8. Добър вечер. Ай, стига, бе! Вие в района ли бяхте? Да. С кой е пицата? С луканка. Аз казах капричози. Тъпи ли сте, бе? Какви сте, бе? Едно има да запомните, не мога да направя. Чек. Верно, че ядеше капричоза. Буклот такъв. Какво, бе? Какво, бе? Сецо, адски неразумно постъпи. Като поръчах пица ли? Ти тъпли си или не тъп се правиш, бе? Да не спазваш сроковете и да не вдигаш телефона е голяма глупост. Пичове, аз имам оговорка с шефа ви. Ще говоря само с него. Ние сме негови представители. Говори с нас. Аз имам оговорка с шефа ви.
Само с него ще говоря. Ма той не иска да говори с тебе. Той ще иска парите. Бе, къде е тръгна, бе? Къде е, бе? Не троши вратата! Излез навън да не скочи през прозореца. И разли телефона, бързо! Излез, не ме карай да се преработвам. Разкарай се, оба на полицията! Телефонът ти е на масата в кухнята, Цецко. Я ми домашен телефон! Пробвай! Ама ако нямаш сигнал да знаеш, че не е защото са ти резнали кабела. Се гръна, е, имам бомба! Няма ми мигна окото, уше ми дреме! Нямам какво да губя! Стига глупости! Много добре знам, че нямаш бомба. И не ти си иска да умреш. Ти затова се изкриве! Искате да ме убиете, така ли? 20 бона ли струва живота на човека, е, скраб? Твоя струва много по-малко. Скраб, ти ме познаваш, бе! Виждал съм те два пъти. И не си ми като син. Отваряй! Ще очисти, ей! Ще очисти и на теб ще лежи на съвестта! Обещаваш ли? Да, ама шефът ти няма да получи никакви кинти! Прав си! На никой не си полезен мъртъв. Смятай се за предупреден. Последно. Сега боят ти се размина, ама мислимо. Подлъжвам те, скраб! Още си там! Гад мръсна! Перо! Перо! Къде си, бе? И твоята заряза, а? Блъквай! Ще вляза с вратата и ще те гръбна! Айде, Цецо, да видим къде е бомбата. Ето ти е бомбата. Какво правиш, бе? Внимавам, това правя. Ма ти ма изобщо не ме слушаш, като ти говоря важни работи. Помниш ли, като ти казах, че съм дългоглед, а? Ей! Преди малко навънка. Видяхте ви. Искаше да ме застреляш в гръба. Уважението ми към тебе резко се изпари. Ще стане касапница. Ще загинат много момчета. Та по-добре аз, така ли? Дама на мен още не ми се мребе, Дъртьо. Пичо, аз ко ви преча... Перо. Няма да те убия. Помисли. Имах идеалната възможност. Ако исках да изпълня заповедта, сега нямаше да си тук. Ох, аре, стига вече, защото той сега ще се разплаче. Сигурно си искал първо да свършим работата и след това. Мисля, че не мога да се оправя с него сам, така ли? Хубаво, де, сигурно имаш някаква друга причина. Бе, вие ако не бехте два ваше... Чуй ме. Няма да се обяснявам много. След работата щях да ти предложа да изчезваш към щатите. И кинти щях да ти дам. За съжаление, не можем да променим начина, по който се вършат нашите работи. За съжаление няма. Точно затова исках да бъда на последната ти работа. Какъв смисъл? Чух, че са ти вдигнали мерника, Дъртьо. Скоро? Не, аз обаче чух. Много те бил налегнал морала, искал си да говориш с държавата, верно ли? Ти си готин, старец. Да, ама аз не съм готин.
Много трудно почнаха да ми се появяват скрупули, бе. Пичове, моля да кажа нещо. Не! И все пак, и тримата имаме проблем с един и същ човек. Това, което предлагаш, е невъзможно. Няма невъзможни неща, бе, Скрап. Точно това той няма как да го очаква. Ами тогава да обмислиме плана. Ще ни се разсърди.